Мале, Миле, колко се е напил, чак се е насарал. Пияните прищевки на Миле. Какво ще чукваш? Сега ще ги донесат. Та вечер много кратка, бе. Тук сме на Fine Dining. Защото те пуснаха. Защото пуснаха и никога не си виждаш колко почва да направи. Ти с твоите шампанска, между другото. Да, с твоите шампанско се напи. Моите шампански не ги открихме. Отвориха от Не, тях. това не беше моите. И някой друг. Добре, ама най-наливаш точно от тях и от тях. Ето вижи каква е свиня. Кой е свиня? Уна. Уна. А он? Не, тя беше много добра. Виж кой е свиня? И тя се наливаше като не видяла. И тя искаше някой да фане да я издранчи главата. Ма пиле ти не са прижали. Не. Ема, то какво да прежали? Аз танцувах един бус на ебате, то ме риши на човекоядец. На човекоядец. На какво? Еми на човекоядец. Аз танцувах с другата бус, баце. Черната. Не, Тя ме заеба на единия свинг и тя стръгна. Свинг Тя като усетиш, че можеш да седиш на краката, ако да кажеш. Да. Пък аз много съм седял на краката, бе, не повече от тебе. Байван не си не Не трябваше само да я пееш на танцувам блуз. Каква е хубава тая, бе. Прощален блуз. Някой българче Миле. Има демка тук. Та с бомбето ти казвам направо. Как? Каква е? Честно? 8. Он ми вика nice try. Абе, човек. Аз кажи, вика си играя. Ма си играл, Но викам. той се натягаше към тебе и той не му мина номера за ключи. Да, му вика номер, той си смее шапките. Какво смееш, ако ти ще избяга, бе? Еми, избяга. Не му мина номера и на него и той се напава. Не, че ме ми... И двамата се напъхна един домус. Не, че ме ми... Толкова ми е зора, му. На един домус се напъхти едната. Кой пиеш кафе в пиле, ти бе? Да. Пи, няма да дадем лекция. Сега съм гладен. А сега не си жаден. Не. Това е ултра пастюрайз, лекос. Ултра. Що няма... Аз какво поръчах, не знам. Що няма nutrition facts? Ти нека free buy steak. Пати, рибай, яйца. Nutrition facts няма. Ще го взем тук ба. Не мога да ям. Това не се издържа. Няма да гледаш, че аз не се спомням. Ти поръча Рубен и като мене с супа. Сега ще дойдат супи. Супи, бата, ти ще се насериш на масата. Чукан нудъл. Виж се, омажете ушите, бе, брат. Омажеш калниците, бай, Иван, там. Кой разбира тук? Няма значение. Аз Аз му казах да спра На този японски, как вентилатора. поздравяваш? Я дай някой прът. Коничуа. Кониче. Коничуа. Стига, бе, баци. Наяш го сега. Ярко сега, това май ми. Абе, ето ще. Ще виж И ще говори Яш го сега. японски. Няма, тя не разбира, аз само разбира. То са, ако не спре вентилатора, ще метна една вилица вече. Знаеш как ми веи тук, бе? Добре, за А, вейте, за какво всички като пиете? да няма фанеш бял Всички като пиете по едно уиски стават им много силни. Баца, стига. Стават им много смели всичките като пиете по едно уиски. А то се реча, така, бе. То се от... Миле, То се браша. Види това уиски и алкохол има такова екстази, бе, човек. Има, да. Ще ви дам по едно екстази след. Не, той са под килко. Ще остава да се прибирате сами. Уелос Пеш. калиенте. Аз не мисля ли жил панделата. Кога пандела, бе? Още малко натам отиваме. Пачал пандела, пиле. Братко, тук разкъсват хората жили, брат. Ние говорим някакви глупости и пандела. Ние, че викаме в ресторанта в пандела. Най-много да ни кажат да тръгнем.
Аз съм гладен. Те ще ни дадат мачето гол. Гол? Ще ме на Ще ядем- тротуара отвън. Ще един в рейса. Сега този баджо, не знам дали от нас че броеше 10-15 и аз чух да покажа, защото съм така бързо. Той просто се тренира да чете на български. I think we got the noodle. Chicken soup. Yeah, chicken soup. Okay, I take one. Yes, Те си сипал да не връщаш вече. I love cabbage. Те си сипал да няма да I'm връщаш from вече. Poland. Хайде, това па сега полиш. Те избяха хората като чуха. Той пък е как му се натяга да пусни го, и те ще потуши. Excuse me, Чакай, стой човека, той точно не говори. too much dust. No, yeah. Я. Защото се фърля вилици сега. Какво не знам какво хях, няма. Cabbage for